Супер! Онлайн съм. Здравейте на всички! Днес се включвам в тази страница, която абсолютно бях изоставила през последните няколко години, защото развивам други мои дейности и честно казано не ми остава много време да се занимавам с тази страница. Малко предистория, малко за мен, за тези от вас, които не ме познават или случайно са попаднали на тази страница, която започнах да правя съдържание за нея преди, може би, 4 години. И идеята ми тогава беше да мотивирам учителите да са малко по-отворени в мисленето си и малко по-отворени в желанието си да се самообразоват, за да бъдат по-полезни в класната стая. Интересното е, че 4 години след като аз стартирах тази дейност, започнах да виждам колеги от България, които правят същото нещо и това много ме зарадва, защото аз съм в Англия и тук в Англия нещата се движат малко по-напред, отколкото в България, но съм изключително щастлива да видя, че нещата в България също се развиват и по-младите колеги, по-скоро по-новите колеги, учители, са някои от тях особено са много амбицирани да работят по-иновативно, по-отворено, по-комуникативно, по-практически и да използват различни техники и похвати в работата си, за да могат да имат по-добри резултати в образоването на учениците си. В YouTube, където също имам канал, най-гледаното ми видео е за аутизма и честно казано аз продължавам да работя като учител в началните училища тук в Англия и аз съм Галя, ако не ме познаваш. Основната ми дейност в момента е с уроците ми по английски и честно казано в момента работя с възрастни, които обучавам на английски, защото това за мен е по-голям приоритет, отколкото да консултирам учители, защото виждам, че когато стартирах всъщност дейността, видях, че много учители не са готови още за тази информация, но виждам, че нещата в България се променят и след както казах, новите колеги, защото аз не харесвам това разделение нови, стари. За мен преподаването е не само преподаването, обучаването, да кажа по-добре, е цяло изкуство, истинска магия и тези от вас, които супер много си обичат работата, съм сигурна, че знаят точно за какво говоря. Така, какво ще правя аз? Всъщност, едно от нещата, които аз така много промени в мен, моите представи за преподаването, и нещата, които тук в Англия са ми били показани в курсове различни и това, което аз правя и се самообразовам, е да работя през така, може би преди 3 години, започнах да уча за NLP, и тогава направих един курс за учители, който показва някои 3 техники всъщност от NLP, които помагат много изключително на колеги, които нямат добра комуникация с учениците си и изпадат в ситуациите, в които трябва да повишават тон, глас, да викат, да крещят, да се изнервят, за да бъдат чути от учениците. И честно казано,
за мен научаването на тези техники промени много неща в моята работа. Това обучение все още е налично. Мисля, че беше около 18 лева. Така че ако някой иска да го гледа това обучение, да ми пише, за да му изпратя линка. Мисля, че 18 лева са сума, която всеки може да инвестира в подобряването на работата и комуникацията си. Така че това е налично в момента. И защо започнах да уча да се занимавам с NLP? Защото NLP това е невролингвистично програмиране. Това означава, че ние възприемаме информацията като хора, включително и нашите ученици, защото те са хора, по различен начин. И понякога учителите, по-скоро и родителите също, много често забравят това и си мислят, че мозъка на децата, с които работят, или с техните деца, работи, функционира на същия принцип, на който функционира техния мозък. И забравят много често, че мозъка, особено части от мозъка на подрастващите, на децата, ще се каже деца, юноши, няма значение, се развива с различни темпове. А когато говорим пък за аутистично поведение или когато говорим за деца с хиперактивизъм, там, или пък с дислексия, там ситуацията с мозъка е още по-различна, т.е. мозък и нервна система. И когато учителите не отчитат тези особености, учителите и родителите включително, не отчитат тези особености на нервната система на учениците си, включително не обръщат внимание на тяхната нервна система, защото сега следя видеята на доктор Сигридов. Предполагам, че много от вас го знаете. Той е име в българската медицина, да кажем, като оторизиран доктор, лекар. И той говори много интересни неща, точно за биологията ни, т.е. нашето тяло как се чувства и в един момент как ние реагираме, не реагираме и въобще нашето поведение. Т.е. как нашата биология влияе на нашето поведение. И съм супер щастлива, че тези неща вече са в публичното пространство в България, защото когато аз завършвах българска филология, на мен тези неща никой не ми ги беше обяснил и аз нямах идея как да структурирам урока си или как да знам да направя урока си по-гъвкав, за да знам, че ако, примерно, учениците са с определено поведение, аз трябва да адаптирам този урок конкретно за тази ситуация. И знам, че много учители го правят това нещо. Тук не става въпрос никой да съдя или да казвам колко моята работа е перфектна, колко на другите не е, но идеята тук е да помислим, че ние можем да сме по-креативни и да създаваме уроци, които са приятни както за нас, така и за нашите ученици. И много колеги обаче отиват на работа с усещането, че отиват на бойното поле. За съжаление, все още има такива учители. И естествено, работата им е кошмар. И общо взето няма тази връзка, която трябва да я има, за да се чувстват всички удовлетворени с учениците на ниво комуникация, която се получава на взаимно уважение, на комуникация, на разбиране, на осъзнаване от страна на учителя по-често, какви са конкретно в момента нуждите на учениците. Защото знам, че когато имаме план, по който трябва да работим и в момента
този план не сработва, става голяма драма. Минавала съм оттам, знам за какво става въпрос. Може да ми споделите в коментари дали сте се чувствали по този начин, дали имате такива ситуации във вашата работа. Сигурна съм, че имате, но все пак да споделите. Естествено, ако имате някакви въпроси, също да ме питате. Аз съм много отворена да отговарям на тези въпроси. Искам да ви обърна внимание, че когато разберете и ви насърчавам, независимо на каква възраст сте като учител, да се поинтересувате повече за как функционира мозъка и нервната система. Първо, на вас това ще ви помогне супер много да имате отговори на въпросите защо имате определено поведение, защо вашите ученици имат определено поведение, защо вашите ученици нямат резултатите, които искате да имате и защо вие нямате резултатите, които искате да имате. И защо, примерно, се създават конфликтни ситуации в часа. По принцип, аз работя ако сте следили съдържанието, има няколко статии тук, които съм слагала и са в моя уебсайт, които може да ги прочетете, за NLP, за това как да създавате ползотворни, взаимни, такива уважителни отношения, т.е. да има уважение между вас и учениците ви. И учениците ви естествено да ви се радват, да ви обичат, да ви уважават, да ви смятат за най-добрия учител, който те са имали. Между другото, аз работя с начален курс и за мен е много лесно, аз мисля, че много често получавам тези комплименти от учениците ми, когато децата идват и казват: вие сте най-добрата учителка, госпожо. Казват ми го на английски, защото аз работя в английски начални училища. Но помислете дали имате такива вие случаи, дали вашите ученици ви казват: вие сте най-добрия учител, защото децата са ви най-добрия съдник. В смисъл, те ще ви кажат това, което мислите за тях. И вижте колко често се допитвате до тяхното мнение, когато правите каквото искате да правите там в часа. Виждам, че по принцип сега вече се говори и за това в училище, което е прекрасно. Сега, когато имате конфликтни ситуации, това, което искам да направя тук като следващ етап на моето съдържание, което мисля, че ще бъде полезно все пак за много учители, особено тези от вас, които пък имат точно интерес в малко такива духовни науки, практики, нещо, което или се интересуват по-конкретно от това да знаят повече как работи нашия ум, нашето съзнание, нашето подсъзнание, как нашите вътрешни убеждения създават ситуациите, в които ние живеем. Тоест, примерно, ако много често в класа ни се случват конфликти, защо е така? Най-вероятно има някакво убеждение, което имате на подсъзнателно ниво, което създава ситуации, в които вие сте в конфликти, примерно с учениците си. Предполагам, че не всички са така, но говорим за такива ситуации. И доколко познавате точно тези три неща. Как функционира мозъка, защо в определени моменти поведението на учениците е едно, после е друго, защо вашия глас много често е глас в пустиня. Например, за мен това беше едно от нещата, които много исках да променя, защото когато като учител, който няма опит в началото, въпреки практиката ми, за мен беше много трудно да управлявам класа, да ги навигирам, да им давам, т.е. да създавам среда, в която може да се учи.
Особено в днешно време, когато има разнообразие от ученици и разнообразие от нервни системи. Тоест, тук вече имаме включени и тези деца, които са с аутистичен спектър, с хиперактивизъм. Съответно, има деца, които пък са с ситуация в къщи, дома. Примерно, може да е починал родител, може да е ситуация на домашно насилие, някаква ситуация или примерно проблеми в семейството от гледна точка на финансово положение, безработен родител, болен родител. И това говорим за тези неща, които изключително много влияят на поведението, на резултатите, на общата работа и представяне на учениците. Така че тук трябва да видите вашите убеждения и да видите, да помислите дали съобразявате тези неща в вашата работа. Това, което аз правя в момента, значи аз, както казах, съм начален учител. Дейността основно, с която извън работата ми като учител се занимавам, е да преподавам английски, тъй като аз говоря свободно английски, учител съм и вече от 5 години преподавам английски на българите от България и чужбина. Може да сте попадали на някои от моите видеа в YouTube. Може някой от вас да е работил с мен или да се възползва от някои от моите онлайн курсове. Ако имате интерес за да си подобрявате английския, може да се свържете за безплатен разговор с мен. И миналата година аз се сертифицирах и за коуч. И вече официално имам сертификат да работя, да коучвам и общо взето да консултирам, мога спокойно да консултирам учители с работата им. Ако някой има желание, може да се свържи за безплатен разговор, да видим как можем да работим заедно. Ако имате желание да изгледате това 40-минутно обучение за 18 лева през сайта ми, което е онлайн, свържете се също за разговор, да ви го изпратя и следете съдържанието, защото ще правя още съдържание, най-вероятно такива лайфове, като променям малко концепцията, защото ми се иска повече тук да е аудиторията учителска, но да си говорим за убеждения, да си говорим за поведение, начин на мислене, как поведението и мисленето влияе и как можете да подобрявате вашата работа като учители и не само като личности да израствате, да разширявате съзнанието си, за да успокоявате вашата нервна система, да се чувствате в кондиция с енергия и разбира се с удоволствие да си вършите работата. Защото, както казва доктор Сигридов, може да гледате в YouTube негови видеа, говореше за това как неговия син е имал там някакви проблеми с учители и се оказва, че сина му е имал някакъв възпалителен процес в тялото. Тоест, знаете, ако не се грижим добре за тялото си, много често се получават вътрешни възпаления. И много често всъщност тези вътрешни възпаления, които са абсолютно невидими за нас, се проявяват в нервни кризи, паника, атаки, не само, но и в такива необясними за нас избухвания емоционални. Говоря за всякакъв вид емоционални. И как, знам много добре за
как може един ден в училище да стане много стресиращ за нас, въпреки че сме така уверени в нашата учителска способност, нека да кажа, т.е. имаме увереност в нещата, които преподаваме, знаем как да си структурираме уроците, имаме достатъчно опит с работа с ученици и въпреки всичко стреса е на лице. Тук говоря и за управление на времето, защото моята работа с българи ми показва, че ние българите въобще не сме научени да си управляваме времето правилно и после се чудим защо нямаме време. Което също е на база убеждения, много дълбоко залегнато на колективно ниво. И естествено, ако имате някакви въпроси, ми пишете. Аз съм повече доволна и щастлива да ви отговоря на тези въпроси. Свързано с учителската работа включително. Има едно видео, което ми се върти в главата от много време и ще го направя, надявам се, скоро, в което видео искам да ви покажа един много готин начин това видео ще бъде в YouTube, но ще го сложа тук в страницата. И много хубав начин да използвам тези думи в тази аудитория за създаване на творчески умения от учениците. Нещо, което тук в Англия много се практикува и също така е чудесен начин да разтоварите учениците и да направите, тук много се говори в Англия за такива интердисциплинарни уроци, нека така да го кажем, в които примерно може да включите, примерно урока е по математика, но може да включите изкуство, защото нещата са свързани. Истината е, че при 3 дни се върнах от Египет. Който не е бил там, препоръчвам силно да ходи, ако учите особено, защото това ще ви обогати много и ще ви даде възможност така за абсолютно, независимо какъв предмет преподавате, да сте един източник на не само на информация, но и на вдъхновение за вашите ученици. Защото Древен Египет е една не само загадка, но енигма, но и един паметник на културата, който си стои още там и е абсолютно достъпен за всеки. Така че можете да видите с очите си. Аз лично бях с българска група и беше прекрасно. Така, това са нещата, които за момента искам да споделя. Както казах, ако имате някакви въпроси към мен, можете да ми пишете в коментар, можете да ми пишете на имейла, който е наличен. Ако имате желание за някои от тези обучения, също така да ми пишете да ги видите. Между другото, аз бях започнала да пиша една книга, която все още е незавършена, но надявам се тази година и това се задейства. Книгата ще бъде онлайн, защото аз съм достъпна онлайн, защото аз съм в Англия и се оказа доста трудно да логистиката да се разпространи тази книга, а мен лично не ми се занимава с издателства, защото ние живеем в дигиталната ера и честно казано толкова много хора вече ползват книги онлайн, така че мисля, че ще бъде абсолютно възможно и за вас, учителите в България, да имате достъп до тази книга през сайта ми, включително и моите обучения онлайн, които са за учители.
Това беше от мен и до нови срещи!